създадете формация, госпел формация Елей и защо именно това име избрахте? Какво означава то? Елей, това е библейско име, старозаветно име. Това означава буквално миро. А как възникна идеята да създадете формация? Идеята ми, като видяхме, че толкова лоши неща за лошо възлизат по отношение на музиката, решихме нещо по-чисто, по-свято и да дадем нещо по-добро за децата или пък за всички нас, за народа ни. Бог да пази България. Тази песен страхотно тръгна навсякъде и сега хората ще се сетят откъде ви знаят като звук на тези митинги. Искам да ви кажа нещо, приятели, сега преди да се излучи втората песен. Искам малко тишина. Знаете ли в Библията какво се казва? Бог говори така. Народ, ако издигне гласът си към мене и ръцете си към мене, на този народ ще бъде моето благоволение. И още нещо искам да ви цитирам. Бог също говори така. Защото аз зная мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Нека сега да започнем да изпеем всички заедно Бог да пази България. Нека да си издигне сега ръцете. Всички към небето.
Виждам огромен ентусиазъм в очите на цялата формация, много любов строи. Вероятно го виждате и в очите на вашите зрители или слушатели, когато сте на концерт. Да, наистина много любов. Не само концерт, когато вие казахте, че това е направо служба. Да, това си е служение направо, да. Знам, че строи любов от сърцата и от очите, от всякъде. Бог е любов. Бог е любов. Песните ни много често се възпява любовта на Бога към хората. А пък и знаем, че Бог толкова възлюби света, че даде своя син, за да не погине ни един, както пише в Словото Божие, в Библията. Искам да се обърна пак към хората. Тази звезда, която води мъдреците, когато се роди Исус, бих искал да блести на всеки един в очите. Да блести и да гори и да свети на всеки един в сърцата. На всички хора. Надявам се, че ние имаме и показваме и затова и песните ни говорят. Можем да го приемем като пожелание към всички наши зрители, които ни гледат в момента и към целия български народ? Да, приемете го като пожелание и още един път искам да издигна апел и да кажа на всички хора, обърнете се, не чакайте лошия ден. По-добре е добрия ден да се обърнем към Бога. Защото е огромна любовта му. И той е дал
свободна воля вие да изберете. И съм сигурен, че днес на това място той казва: ето, стоя на вратата ви, на сърцето ви и хлопам. И ако чуе някой гласът ми, както и чувате, нека да отвори вратата, да отвори сърцето си. И аз ще влеза при него и ще вечерям с него. Ние искаме да звучи по-компактно вече, искаме да е по-групово да звучат нещата вокално. И затова сме се ориентирали хоровото пеене. Това обаче не е единствения подарък, който симпатичните момичета и момчета от групата са подготвили за вас. Алилуя, това е новият им хит. Едно доказателство за това, че и тази музика има почва в България. Живот минава ден след ден. Казваш, няма смисъл в кой да вярвам днес. Има ли истина в този свят? Има ли сила в мен да търся любовта? Сега си до мен. Алелуя, алелуя, алелуя. Сега си до мен.
Той е любовта и той е милостта и иска да спаси той твоята душа. Не чакай, побързай, подай му ти ръка и той ще те измъкне, ще победи страха. Защо да се измъчваш с въпроси през нощта, а през деня да чувстваш странна самота? Той е любовта и той е милостта и иска да спаси той твоята душа. Как можеш ти да продължиш напред, без да се страхуваш за своя живот? За това увери се и знай, че до Бог, с Бог, пред Бог има любов и тя ще те закриля. Искате ли да повторим всичко? Амин? Алелуя! Алелуя! О, амин! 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 Живот и добър! Вие намирате начин да хвалите с радост нашия Господ, защото Той заслужава. Искам да ви помоля нещо, когато се приберете в къщи, да отправите една малка и кратка молитва за нас. Имаме нужда от вашата молитва. И нека Бог да ни милостиви.